Варна – най-красивият и динамично развиващ се град. Известен е не само с морския си туризъм, град с много богата култура и икономика. В последно време във Варна навлязоха много мощни търговски вериги, заемайки част от търговското пространство. Но за жителите и гостите на града си остават традиционните общински пазари. За да се отговори на съвременните изисквания и потребностите на гражданите, се наложи да се извърши генерална реконструкция и модернизация на пазарните площадки. Но да се обърнем няколко години назад. Какво представляваха павилионите за търговска дейност? Един конгломерат от стари бараки. Тази програма се извърши благодарение и под ръководството на съвета на директорите и прокуристът магистър-икономист Владимир Михалчев, който за кратко време можа да изведе общинска фирма Пазари от изостанала икономически, финансово и в организационно отношение. Всичко това, което виждаме, се извърши за кратко време в условията на криза. Новите павилиони, които виждаме, са изградени съгласно изискванията на европейските стандарти с подобрен архитектурен ансамбъл. За голямо мое съжаление, аз поех управлението на фирмата в самото начало на финансово-икономическата криза през 2008 година, която в действителност засегна най-тежко дребния и среден бизнес, които от своя страна представляват гръбнакът в дейността на фирма Пазари. Икономическата криза се отрази изключително негативно върху покупателната способност на населението, оттам респективно върху клиентопотока на пазарите. Затова почти всички мои усилия в момента са съсредоточени в посока на стимулиране и възобновяване на броя на посетителите на нашите пазарни площадки. Това става основно, като непрестанно подобряваме услугите, като подобряваме условията за труд, чистотата, сигурността на пазарните площадки. Вероятно си спомняте преди 2008 година на какво приличаха варненските пазари. В момента разликата е много видима. Наистина за сравнително кратък период от време, с силно ограничен ресурс, успяхме да постигнем немалко резултати. Разбира се, не всичко сме успели така да изпълним като задачи, които стоят пред нас. Все още има някои приоритетни задачи, по които работим заедно с съвета на директорите. Една от тях, и аз много се надявам в рамките на следващата година да успеем да я изпълним. Това е основната модернизация и подмяна на търговските обекти на така наречения цветен пазар на катедралата, тъй като това е възможно най-централното място в града и заслужава да бъде едно красиво, подредено място за търговия с цветя. Червена роза ще ти дам, да ме погледнеш в очите.
Сега търговците работят при много по-добри условия в предлаганите търговски площадки, отговарящи на всички изисквания. Това личи не само от подобрената инфраструктура, но и от увеличаващият се брой на посетителите на пазара. За улеснение на туристите и купувачите е създаден сайтът на виртуално търговско изложение Варна, където всички наематели на фирмата могат да рекламират своя бизнес, стоки и услуги напълно безплатно. Когато поех управлението на фирмата, бях силно озадачен от малкия брой туристи, които посещаваха Централен пазар. Оказа се, че те още в самото начало на своя престой са съветвани от туроператорите и от хотелиерите да не стъпват на Централен пазар, тъй като има много голяма вероятност да бъдат ограбени, излъгани, обрани, набити и така нататък. За което, разбира се, имаше и предпоставки. И затова много се радвам, че заедно с съвета на директорите, с немалко усилие, успяхме за последните 3 години да обособим Централен пазар и като туристическа дестинация, т.е. той вече е основна туристическа спирка, на която туристите биват извозвани организирано с автобуси. Има достатъчно време да се разходят по пазара, да го гледат и да си купят съответно кой каквито интереси има. Най-радващото в случая е, че за целият този период от време нямаме регистриран нито един случай на каквото и да било посегателство към чуждестранни туристи. Нито към български граждани, разбира се. Сигурността в момента е един от най-големите приоритети пред ръководството на фирма Пазари и мисля, че успяхме да се справим с този важен фактор, който коренно промени имиджа на Централен пазар. Друг важен момент от подобрената инфраструктура е новоизграденият паркинг за коли. Така производителите и търговците спокойно да зареждат магазините и сергиите си без напрежение. В оперативен план фирмата е стабилна, развива се правилно и бих казал, че все още има нереализиран потенциал, за който, разбира се, няма да говоря, тъй като това е част от моята програма за бъдещо развитие на фирмата, която е ноу-хау и е тясно свързана с далновидността и с желанието за съдействие от страна на Общински съвет и на Общинската администрация. За съжаление, в последните 5-6 години, в периода по-точно 2008-2012 година, ни бяха отнети много търговски обекти, бяха ни отнети цели пазарни площадки, което силно затрудни дейността на фирмата. Почти всяка наша инициатива, която беше свързана с някакви административни документи, разрешителни, биваше спирана още в зародиш, още в самото начало. И аз смятам, че е крайно време нашият принципал и Общинската администрация да окажат подкрепа, за да може най-доброто общинско дружество да се развие в пълните си възможности. В моите разговори с господин Портних в това отношение ми дават надежда, че това действително ще се случи. На вашия въпрос дали могат да бъдат обособени нови пазарни площадки, отговорът е категорично да. Има такава възможност. Най-малкото може да бъде възстановен броя на пазарните площадки, с които дружеството оперираше от преди 2008 година. А отделно аз съм подготвил няколко алтернативи за нови пазарни площадки, които ръководството счита, че има възможност да функционират при това добре, като обособени такива и в скоро време ще го входирам това в Общински съвет за гледане. Чрез подобрената търговска база, фирма Пазари осигурява близо 3000 работни места. Предимствата на нашите пазари, не само на нашите пазари, предимствата по принцип на всички пазари по света са много ясни, много категорични пред всички останали вериги, супермаркети, магазини хранителни и основното предимство се състои в едно – по-доброто качество, по-добрите услуги, така би трябвало да бъде поне. Навсякъде по пазарите стоката е гарантирано по-прясна, по-качествена. Разбира се, не винаги е на по-ниски цени. Все пак за качество се плаща,
Казвам каква е световната практика. Аз мисля, че вече и на нашите пазари действително с това превъзхождаме голяма част от останалите хранителни магазини. Тук стоката се контролира ежедневно и не е в интерес на самите търговци да предлагат остаряла или некачествена стока. Разбира се, ако има някакви отклонения, не ги толерираме по никакъв начин и се надяваме нашите посетители, клиентите на пазара също да съдействат и да се оплакват в администрацията на пазари, за да може този процес да стигне така до най-оптималната си форма на контрол. Наред с извършената реконструкция на пазарите се изгради нова, модерна база за продажба на риба и рибни продукти, съгласно действащите нормативи за продажба и съхранението й. Днес варненци и гостите на морската ни столица могат да се снабдяват с прясна риба, както подобава на един морски град. Като говорим за наемите, трябва задължително да отбележа, че още в самото начало на икономическата криза, заедно със съвета на директорите взехме категорично решение, което се спазва и до днес, за замразяване на наемите. Въпреки че в всички договори за наем присъства задължителна клауза за индексиране със съответния инфлационен индекс на наема на всяко 6 месече. Това означава, че ако не бяхме взели това решение, към този момент трябваше наемите да бъдат с около 20% по-високи. Цялата тази акумулирана и натрупана в годините инфлация е поета едностранно от дружеството с цел да облегчим финансовия товар на нашите наематели, които и без това достатъчно много страдат от поскъпването на всичко останало, от намалената покупателна способност на населението, от ожесточената и в много случаи нелоялна конкуренция от страна на всякакви вериги, от супермаркети, хипермаркети, молове и така нататък. Разбира се, освен че поехме цялата инфлация, аз много бих искал да успеем по някакъв начин и да редуцираме наемите, поне за зимния период, който е най-тежък за търговците. Но това е вече в пряка връзка и зависимост от решението, което Общински съвет ще вземе във връзка с размера на дивидента, който фирма Пазари трябва да изплати в общинския бюджет. Говорейки за намаление на наемите, обаче искам да ви уверя, че много по-важно от едно механично намаляване на наема е да завършим процеса на модернизация на пазарните площадки, на търговските обекти, да завършим процеса на подмяна на безкрайно остарялата и амортизирана инфраструктура по пазарите. Трябва да създадем по-добри условия, да предложим по-качествени стоки и услуги, да осигурим повече места за паркиране, за да повишим посещаемостта на пазара. Всъщност това е в основата на успешния бизнес на нашите търговци, респективно